Здравейте! Вече сме на края на 10-те Божии заповеди. Последната от тях гласи: записана е в Изход 20:17. Не пожелавай къщата на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито вола му, нито осела му, нито каквото и да е нещо, което е на ближния ти. Най-напред ще започнем с пожеланието. Да пожелаеш нещо означава да поискаш то да стане твое. Ако се замислим, няма нещо, което да е ничие. Всяко нещо принадлежи на физическо лице, учреждение, фирма или държава. Законните начини то да стане наше са два. Или чрез покупка, или чрез дарение. Добре е още в началото да уточним: всяко пожелание ли е зло? Или има и добро пожелание? Отговорът на този въпрос се намира в Римляни 7 и 8 глава. Там аз открих, че Бог ги е разграничил и употребява различни думи за двете. В 8 глава се казва, че ключът за разбирането на човешката душа е копнежът. За какво копнее тя? Копнежът по злото, по греха е наречен пожелание, според Римляни 7, 8, 9 и 10. А копнежът по доброто, по Бога, е наречен желание за доброто. Пак там в Римляни 7, 18 и 21. Явно, пожеланието е да искаш, да мислиш и да планираш как да притежаваш не по Божия начин и ред. Няма човек, който да не е нарушил тази заповед. В 7 глава на Римляните се казва, че точно чрез заповедта не пожелавай, грехът взе повод. В стих 8. Грехът взе повод. Това означава, че пожеланието е в основата на всеки грях. След това в стих 9 се казва, че грехът заживява в нас, а в стих 9 и 10 се казва, че следствието от това е духовна смърт. Ако безпристрастно ревизираме житейския си път и вътрешния си човек, ще открием случаи, когато сме пожелавали неща, които са чужди. Ще ви дам пример със себе си. Не ми е приятно да го призная след толкова години, но Бог ни насърчава да изповядваме греховете си. На младини имах приятелка, на която мъжът ѝ, когато кривнеше от пътя и тя му беше много сърдита, той отиваше в магазин Валентина. Тогава това беше магазинът, в който се предлагаше, така да се каже, висша мода. Или пък в Кореком. Това беше магазин, в който се предлагаха западни стоки, но само срещу долари и марки. И купуваше някоя дрежка. Те стояха толкова добре, че аз ги пожелавах. Изнудвах мъжа си да отидем във Валентината и да ми купи същото парцалче, но на мен никога не ми стоеше така добре, както на нея. И аз завиждах на хубавата й фигура. А завистта и пожеланието са в много тясна връзка. Така да се каже, органична връзка. Ако завиждаш, вече си пожелал и си нарушил 10-та Божия заповед. Какво да не пожелаваме? Господ е направил един много конкретен план в заповедта. Първото нещо, което не трябва да пожелаваме, е къщата на ближния. Няма да коментирам кой е нашият ближен, защото в предишните заповеди говорихме за това. Тук е важно да уточним, че ако човек иска по порядъчен начин да спечели пари и да си построи или купи къща, това е добро. Но ако иска къщата на съседа да стане негова, това е грях. Преди време се заговори за къщата на фолк певицата Галена, която била с площ
1900 квадратни метра с 11 спални, огромен басейн и зашеметяваща гледка. Аз не искам къща с такива огромни размери. Животът ме научи, че големите притежания вземат много от нас. Предпочитам спокойствието на обикновения дом, но съм сигурна, че доста млади жени се изпаднали под осъждението на 10-та заповед, като се завидели на фолк дивата за палата й. Всъщност, би трябвало тази част от заповедта да я прилагаме към всеки вид недвижими имоти. Пример за това имаме в книгата Трето царе, 21 глава, с цар Ахав. Той е бил еврейски цар, но не на Юдея, а на Северното царство Израел, поданиците на което са отстъпили от поклонението на истинския Бог и са приели езическите божества на околните народи. Близо до палата на цар Ахав един мъж на име Навутей имал лозе. Намирало се на такова място, че на царя му било много удобно да си го направи зеленчукова градина. И цар Ахав предложил на Навутей да направят замяна с друго лозе или да му го плати. Но Навутей казал: да не ми даде Господ да ти дам бащиното си наследство. И в това няма нищо лошо. Виждаме, че Бог зачита правото ни на лична собственост. Но това много огорчило Ахав. Той така искал да има парчето земя на Навутей, че посърнал. Не ял нищо и си легнал като болен. Тогава съпругата му, царица Езавел, която била активна идолопоклонничка, му казала: ти царуваш ли или не царуваш над Израил? Стани, яж хляб и нека е весело сърцето ти. Аз ще ти дам лозето на израелеца Навутей. И тя взела нещата в свои ръце. Набързо скроила сценарий. Обявили пост за целия народ. Поставили Навутей на видно място, а двама лъжесвидетели казали пред всички, че Навутей хули Бога и царя, извели го извън града и го убили с камъни. Явно тази е една от изпитаните тактики на дявола, защото така постъпиха и с Господ Исус Христос. Поставиха лъжесвидетели, които го наклеветиха за същото, че богохулства и се противопоставя на римския кесар. Извадиха го извън града и го убиха чрез разпъване на кръст. Цар Ахав, като чул, че Навутей е умрял, станал и влязал в лозето му и го присвоил. Така, пожеланието вкарало цар Ахав в греха на убийството. Когато пожелаваме, размера на имота няма значение. Може да е беседката в съседния двор, гарсониерата на стареца до нас, хижата на ловеца или острова на мултимилиардера. Но грехът е същия. И така, не пожелавай къщата на ближния си. Второто нещо, което Бог казва да не пожелаваме, е жената на ближния. Тук намираме корена на прелюбодейството, за което говорихме подробно в 7-та Божия заповед. Но в 10-та става още по-ясно, че Бог осъжда прелюбодейството не след физическия акт, а когато все още е само грях на сърцето. И тук може да възникне въпросът: има ли разлика между изкушение и пожелание? На пръв поглед са едно и също. Но Бог ни предупреждава на няколко места, че изкушенията неминуемо ще дойдат в живота ни. Също така четем в Библията, че и Господ Исус Христос беше изкушаван.
Следователно изкушението не е грях, а 10-та заповед е категорична, че пожеланието е грях. Значи има разлика между двете. Има разлика между изкушение и пожелание. За да видим разликата, може да ни помогне Матей 4 глава, където е описано изкушението на Господ Исус Христос в пустинята. Дяволът 3 пъти идва при него и му прави различни предложения, но Исус не пожела нито едно от тях. Следователно, изкушението е покана, а пожеланието е да я приемеш поканата и да предадеш ума си на реализирането й. Тук в тази част на заповедта има и друг основателен въпрос, който можем да си зададем. Казано е: не пожелавай жената на ближния си. Означава ли, че заповедта се отнася само за мъжете? А можем ли да я парафразираме: не пожелавай мъжа на ближната си? Отговорът е в универсалността на Божия закон. Той се отнася за всички, без разлика за възраст, пол, раса и класа. Следователно, заповедта се отнася и за жените. Жените са изкушавани сексуално не по-малко от мъжете. През последните години все по-малко се четат вестници и списания, но телевизията и интернет са във всеки дом. Наскоро видях кратко видео, снимано в някакво племе, където живеят в колиби с сламени покриви. Стари жени седяха пред колибите, вторачени в смартфони. Това, на което искам да обърна внимание, е, че чрез интернет информацията, а също така и изкушенията достигат до всяко кътче на света. А интернет не бомбандира с реклами, много от които са с мускулисти мъже, които демонстрират голота и сладострастие. Тук някои може да виждат и възможност да се измъкнат от отговорност, защото е казано: не пожелавай жената на ближния. Тоест, ако тя не е в брак, не е жена на някой ближен, можеш да я пожелаеш. Да, жената не е омъжена, но не е твоя. Така и мъжа не е женен, но не е твой. Твой е само след сключване на брачен договор. А в Матей 5 глава, 27 и 28 стих, Исус не оставя място за съмнение по този въпрос, като заявява, че всеки, който гледа жена, обърнете внимание, не казва всеки, който гледа жената на ближния, а всеки, който гледа жена, просто жена, която и да е тя, за да я пожелае, вече е прелюбодействал в сърцето си. Третото нещо, което Бог казва да не пожелаваме, е слугата или слугинята на ближния. По онова време е имало слуги. Някои съседни на Израел народи дори са имали роби. Днес официално роби няма. Казвам официално, защото има други форми на робство. И слуги няма, или поне не ги наричаме така. Но хората, които управляват свой бизнес, имат работници. И според заповедта, да пожелаеш работниците или служителите във фирмата на някой друг е грях. А това често се случва. Защото читави работници трудно се намират. Ние сме си измислили други имена, като конкуренция, която се счита за законна. Когато някой предприемач си хареса служители от друга фирма, започват задкулисните игри, уговорки, ласкателства, злословия, лъжливи обещания. Познавам хора, които са били привлечени да напуснат работата си заради друга, където са им обещали по-голяма заплата. Но когато попаднат на новото място, те разбират,
че е имало много неуточнени обстоятелства и са попаднали в капан, защото вършат много повече работа за малко повече пари. И така, не пожелавай къщата, жената, слугата и слугинята на ближния. Четвъртото нещо е да не пожелаваме вола на ближния. Питала съм млади хора, знаят ли какво е вол и има ли разлика между вол и бик. Не знаят. Затова ще обясня. Бикът е мъжкият индивид при говедата. Той е много силно, агресивно и непокорно животно. Бикът, когато е разярен, може да нанесе огромни щети. И волът е бик, но не съвсем. В миналото малките мъжки телета са им правили кастрация на тестисите. Така са ги лишавали от тестостерон. Те са ставали много силни, но кротки животни. С воловите хората са орали нивите си, впрягали са ги в каруци и са превозвали огромни тежести от по няколко тона. Това е като да имаш днес трактор, комбайн или много голям камион. Казано на съвременен език, тази част от заповедта ни предупреждава да не пожелаваме бизнеса или машините в бизнеса на някой друг. Детето иска острилката на друго, защото остри моливите по-добре от неговата. Фризьори, които работят в един салон, си крадат ножиците. Банкова служителка завижда на колегата си, защото на нея са й дали по-нов и по-бърз компютър. Когато дойде вярата в живота, когато чуеш Божия призив, предикателната сила на притежанията трябва да изчезне. Това се случило с пророк Елисей. Описано е в 3 царе 19 глава от 19 до 21 стих. Пророк Елисей бил много богат мъж преди да стане пророк. Когато хората оряли нивите си с 2 вола, впрегнати заедно, така наречения чифт, Елисей орял с 12 чифта волове. Явно и земите му са били много. Да впрегнеш 12 чифта волове в един впряг, един след друг, е нещо, което ние не можем да си представим. Това е равностойно днес да имаш 12 трактора най-ново поколение, които струват по $500 000 единия. Мощността им е от 100 до 800 конски сили, имат GPS управление, монитори и климатици. Тези трактори ще осигурят обработката на хиляди декари земя. Собствениците на такава техника са едри земевладелци, които управляват огромни финанси. Елисей бил един от тях. Прочутият пророк Илия отишъл при Елисей, хвърлил кожуха си върху него и Елисей разбрал, Бог го призовавал за пророк. А когато те призове Бог, не можеш да откажеш. Огромният бизнес не можел да спре Елисей. Той вече не бил съблазан за него. Елисей взел чифт волове и ги пренесъл в жертва, като ги изпекал на огън, който наклал с оглавниците на воловете. За да следва Бога, пророк Елисей му принесъл в жертва бизнеса си. Но това важи и за нас днес. Следването на Исус Христос включва отричане. И Исус, когато призовава ученици, много често говори за това. Изводът е, че пожеланието е грехът, на който не може да устои никой
с изключение на онези, които са изпълнени от Духа на Бога и животът им вече не им принадлежи, а принадлежат на Бога. Не пожелавай къщата, жената, слугите, вола. И петото нещо, което Бог казва да не пожелаваме, е осела на ближния. Оселът е магаре. Самият Господ Исус, когато влиза в Ерусалим за последен път, влиза възседнал на осел. Магаретата били основните пътно-транспортни средства в Израел. С тях хората са отивали на нивите си, ползвали ги за междуградски транспорт и за превоз на по-леки товари. Това е като днес да имаш автомобил, а някои млади хора имат мотори. И Бог казва да не пожелаваш превозното средство на ближния си. Това е толкова актуално за съвременния човек и особено за мъжете. Но много жени също имат лични автомобили. Аз живея в провинцията и колите, които се карат тук, са втора употреба. Но когато съм в София, виждам по булевардите нови лъскави коли, сякаш току-що излезли от магазина. Аз разбирам от коли, повярвайте ми. Повече от 45 години съм зад волана. И тогава чувам глас: не искаш ли да имаш тази кола? Горките мъже. Ако аз съм изкушавана, какво ли е в техните глави? И накрая, след като Бог изброява всичките тези 5 неща – къщата, жената, слугите, вола, осела, които не трябва да пожелаваме, за да не си помислим, че има нещо, което можем да пожелаваме, казва: не пожелавай нищо, което е на ближния ти. Това може да означава още много други неща. Да не завиждаме, че някой има богати и влиятелни родители, или ученолюбиви и безпроблемни деца, както и да не завиждаме на някои хора за способностите им. А за християните е много възможно да пожелаят дарбите или служението, което Бог е дал на други. И от всичко казано до тук, искам да обърна внимание на 2 неща, които са обобщаващи изводи от 10-та заповед. Първо, Бог не е безразличен към собствеността и притежанията ни. Напротив, Той е много взискателен да не се преминават границите им. И второ, грехът започва в сърцето. Бог е изключително чувствителен към греха. И тъй като Той вижда вътре в нас, ние не можем да го излъжем. И когато пожелаем нещо, ние вече сме извършили греха в сърцата си. Грехът не е статичен. Той първо зачева, а след това расте и се развива. Пожеланието е зародиша на всеки грях, който завладява човека и води до смърт. Описано е в Яков 1 глава, 14 и 15 стих. В този пасаж пожеланието е споменато като страст. Давид извърши прелюбодейство, като взе жената на ближния си. Но обърнете внимание. Преди да я вземе, той я видя и първо я пожела в сърцето си. Гиези видя парите и скъпите дрехи, които донесе сирийския военачалник, и в сърцето му се появи неустоимо желание да са негови. След това излъга и открадна. Ахав така пожела нивата на Навотей, че извърши убийство, за да я притежава. И стигаме до края. Защо Бог даде
тази заповед. Повечето хора определят себе си като добри. Някои казват, че никога не са убивали. Други казват, че никога не са се държали лошо с родителите си. Има хора, които не са изневерявали на съпрузите си. Но няма човек, който никога не е пожелавал. Ако си мислим, че можем да изпълним някои от 10 Божии заповеди, когато стигнем до 10-та, няма начин да не признаем греховността си. Щом тази заповед е толкова абсурдна, не можеше ли Бог да не я дава? Той заяжда ли се с нас? Прекалено взискателен ли е? Обикновенно хората мислят, че Бог е дал заповедите си, за да могат да се оправдаят чрез тях, като ги спазват. Но поради греха, който е вътре в нас от зачатието ни, това не може да го направи никой. Бог не даде заповедите, за да живеем чрез тях. Бог ги даде първо, за да направим или за да се научим да правим разлика между добро и зло. И на второ място, Той ги даде чрез тях да осъзнаем, че сме грешни. Защото само когато проумеем своята греховност, тогава търсим Спасител. Бог даде заповедите и когато се изпълни времето, Той изпрати Сина си, който дойде между нас като човек. И Той единствено не наруши нито една от тях. А ние сме ги нарушили много пъти и знаем, че всеки грях се наказва със смърт. Дори ако нарушим една единствена заповед, един единствен път. Но Исус дойде, за да умре вместо нас. Когато го обвиниха лъжливо и осъдиха на смърт, Исус не пожела да се защити, а доброволно прие да умре, защото това беше Неговата мисия. Там на кръста Той извърши най-великата размяна. Исус взе греховете ни и умря вместо нас. А на нас даде своята праведност и безсмъртие. Когато се предадеш на Спасителя, Святия Дух, който е Духът на Бога, вече е дошъл да живее в тебе. Той те изпълва с любов към Исус и към хората. Изпълва те и с любов към Божиите заповеди. Скупнеш по святост и с мир. Ако все още не си приел жертвата на Господ Исус Христос, не отлагай. За нас все още не е дошъл денят на осъждение. Днес може да е твоят ден за спасение. Затова не отлагай. Направи го. Бъдете благословени и до нови срещи!